Четирима астронавти, сред които и първият от Турция, пристигнаха на Международната космическа станция. Тяхната капсула Дракон се е скачила с мека се над Тихия океан след близо 40 часа пътуване. Мисията е на частните компании SpaceX и Axiom Space, които работят заедно с НАСА. Екипажът е съставен само от европейци – от Испания, Италия, Турция и Швеция. Те ще прекарат в космоса две седмици и ще извършат десетки експерименти преди да се върнат обратно на Земята. До момента на борда на Международната космическа станция имаше 7 астронавти. Axiom разработва и част на космическа станция, като се очаква първият модул да бъде изпратен в орбитата на Земята през 2026 година.